Добро утро, клас! Днес ще обсъдим начини да увеличите доходите си и да изгладите финансовата си основа. Независимо дали искате да спестите за голяма покупка, да допринесете за образованието си или просто да се научите как да управлявате парите си по-добре, разбирането как да увеличите доходите си е основно умение. Така че, нека да поговорим. Доходът се отнася до парите, които печелите от различни източници, като работа, инвестиции или държавни помощи. Увеличението на доходите ви включва намиране на начини да печелите повече пари или да накарате текущия си доход да работи по-усилено за вас. Започнете, като идентифицирате области в живота си, чрез които потенциално можете да увеличите доходите си. Това може да включва преговори за работа на непълен работен ден след училище или в летните ваканции, например като спасител на басейн или на плажа, или като сервитьор. Ако смятате, че заслужавате по-висока заплата, помислете за преговори за увеличение с вашия работодател. Проучете средната заплата за вашата позиция в района, в който работите, и подгответе убедителен аргумент защо заслужавате увеличение. Практикувайте уменията си за преговори и бъдете готови да обсъдите постиженията и приноса си към фирмата. Можете да попитате моите колеги и учители за повече насоки и информация. Ако увеличението на заплатата не е възможно на настоящата ви работа, помислете дали да не потърсите по-добре платена позиция другаде. Актуализирайте автобиографията си, усъвършенствайте уменията си за интервю и се свържете с професионалисти в желаната от вас област. Търсете фирми, които предлагат конкурентни заплати и възможности за растеж. И накрая, съсредоточете се върху изграждането на своите умения и опит, което в крайна сметка може да доведе до повишен потенциал за печалба. Тук ученето и всичко, което научите в училище, ще има водеща роля. Не го пренебрегвайте. Колкото по-ценни ставате за потенциалните работодатели, толкова по-вероятно е да си осигурите по-високо платени позиции.